Здравейте и добро утро на всички! Аз съм Диляна, гласът зад кадър, и днес ще продължим с втора и трета серия, комбинирани в малко едно по-дълго аудио, и ще навлезем по-дълбоко в основните психични механизми, които стоят зад човешкото поведение, и ще преминем към въвеждане в клиничната оценка. Как клиничният психолог мисли, структурира информацията и изгражда първата хипотеза за клиента. Основни психични механизми. Това са психични процеси на базата на човешката психика. В клиничната психология се работи с три основни групи психични процеси. Първата група това са когнитивните процеси. Мислене, внимание, памет, възприятие. Вторият психичен процес е емоционалните процеси. Това са нашите чувства, афекти, тон на настроението. Третата група психични процеси са поведенческите процеси. Това са нашите действия, реакции и нашите навици. Тези процеси са като три крака на една стабилна, да кажем, стойка. Когато единият крак е нарушен, целият човек се дестабилизира, разбира се. Пример ще ви дам. Клиент с тревожно разстройство има нарушено внимание, фокус върху заплахата. Специфични мисловни модели, като примерно не съм в безопасност, нещо ще се обърка, негативни мисли, емоционална реактивност, изразена с напрежение и страх, поведенческа адаптация. Поведенческата адаптация е избягването на ситуациите. Основните когнитивни изкривявания. Клиничният психолог редовно наблюдава специфични мисловни грешки, които най-често са катастрофизация. Очакване на най-лошия сценарий. Това е да се представяш винаги най-лошото и да бъдеш по-точно песимист. Защото оптимистите винаги си представят една позитивна картина, а песимистите се представят негативна картина. Черно-бяло мислене. Или съм перфектен, или съм провал, примерно. Това е пример за тази категория, за черно-бялото мислене. Или съм перфектен, или съм провал, примерно. Свръх обобщение. Едно събитие се превръща в винаги и никога. Тоест, двете крайности. Персонализация. Това е когато някой си мисли, всичко се случва заради мен, аз съм виновен, обвинява себе си за случващото се около него и в живота му. Пример ще ви дам. Човек не получава отговор на съобщение и автоматично се мисли, явно съм направил нещо, сега всичко ще се обърка. Да, но мисли по-песимистичен начин. Това е мисловна грешка, която води до емоционално страдание. Емоционални механизми и регулация. Емоциите имат функция. Страхът предпазва, гневът защитава граници, тъгата активира пък нуждата от подкрепа. Но когато регулацията е нарушена, се появяват вече тогава клинични проблеми. Дисрегулация.
Дисрегулацията представлява, когато човек преживява емоциите твърде интензивно. Силен ефект. Емоциите вече са се отразили по много ефективен начин върху него или твърде продължително, това пък може да доведе точно до хронична тъга, тревожност и дори до хронична депресия. Пример, пациент или клиент, който при минимална критика изпада в паника или в гняв. И тук виждаме не проблема критика, а проблема регулация. Защитните механизми. Защитните механизми, те са като автоматични психологически щитове, които намаляват напрежението. Примерно хумор, интелектуализация, сублимация, а някои по-назрели пък изтласкване, отричане, проекция и регресия. Пример. Човек, който обвинява всички, че са негативни към него, често проектира собствените си негативни чувства. В клиничната работа и разбирането на защитните механизми е ключово, защото те показват как човек се справя с вътрешния конфликт. Мотивационни механизми и вътрешен конфликт. Много симптоми произлизат от конфликт между желанието и реалността, нуждите и забраните, идентичността и ролите. Пример ще ви дам. Клиент иска близост, но изпитва пък страх от отхвърляне. Резултатът е избягване на отношения, самота, тревога, избягване и още избягване. Това не е случайно поведение, а структурно поведение. Сега, когато видяхме какви психични механизми стоят за човешкото преживяване, можем да преминем към следващия логичен въпрос. Как клиничният психолог ги оценява или как изгражда първоначалната клинична картина? Първият контакт на клиничният психолог с клиента е клиничното интервю. Структурирано, полуструктурирано или свободно. Психологът събира информация за текущи симптоми на клиента, история на неговия проблем, биографични фактори, семейна динамика, травми, рискови поведения, ресурси и защитни фактори. Важно, и наистина това е важно, че психологът не слуша само какво се казва, а и по какъв начин се казва, с какви емоции се изразяват. Пример, клиент казва: добре съм, но със свито тяло, бърза реч и избягване на поглед. Това е клинична информация, която клиничният психолог точно събира. Наблюдение и невербални сигнали. В клиничната оценка невербалното е понякога по-значимо дори от самите думи. Примерно интонацията на гласа, тонът на гласа, тембърът на речта, контакта с очите, движенията, езикът на тялото, микродинамики на емоциите. И клиничният психолог улавя несъответствия. Клиентът, примерно, говори спокойно, но тялото показва напрежение. Това е ключов дата point. Клиничното мислене обаче прави разграничение между симптом и механизъм. Симптома, това е което клиентът преживява. Симптом може да са паническите атаки. А механизмът, защо се случва? Примерно защо? Избягване, когнитивна деформация, травма. Защо се случва това? Причината се търси.
А симптомът е върхът на айсберга. Механизмът е под водата. Пример ще ви дам. Паническа атака може да е свързана с хипервентилация, плюс катастрофизация, примерно, натрупана хронична тревожност, нерешена или в миналото нерешена травма. И така се получава една система на избягване. Затова терапията върху механизма, затова е терапия върху механизма, не само върху симптома. След интервюто психологът вече формулира първоначалната хипотеза. Нали? Какво е ядрото на проблема, какви фактори поддържат симптомите, кои защити и модели са активни и какви ресурси има клиентът. Пример, клиент с депресивни симптоми. Хипотеза. Хипотезата е перфекционизъм плюс хроничен стрес плюс нерегулирана тъга плюс липса на социална подкрепа. Но хипотезата не е диагноза. Тя е просто работна карта. Биопсихосоциален модел. Клиничният психолог винаги мисли в 3 измерения. Биологично, психологично и социално измерение. Биологичното измерение попада неврохимията, генетичните фактори, соматичните заболявания. В психологическия модел попадат мислите, емоциите, защитите на организма и травмите. В социалния модел попада семейството, отношенията с околните, средата, работата на човека. Пример ще ви дам отново. Тревожността може да е комбинация от биологична чувствителност, когнитивни изкривявания, нестабилна среда, травматичен модел на привързаност. Но нищо не е едноизмерно. И оценката на риска. Клиничната оценка включва и проверка за риск от самонараняване, суицид, агресия, зависимости. Психологът анализира историята, интензивността на идеите, импулсивност, налични ресурси и защитни фактори. Това е критична част от клиничната работа. И в края на оценката вече психологът определя приоритети, цели, подход, психодинамика или примерно схема за терапия и структура на сесиите. Клиент с тревожност плюс избягващо поведение. Това е плана е следният. Работа с когнитивни модели плюс експозиция плюс изграждане на навици за регулация. Така завършваме 2 и 3 серия в моят аудиодневник или по-точно аудиоканал по клинична психология. Днес разгледахме основните психични механизми, начините по които те оформят нашето поведение и първите стъпки в клиничната оценка. Това знание е фундаментално за всеки и който иска да разбере клиничната психология на по-дълбоко ниво, може да заповяда в моят аудиоканал по клинична психология. Аз съм Диляна, гласът зад кадър. Желая ви прекрасен, усмихнат и щастлив ден!